Валерия Йорова, убеден съм, че е запозната добре с положението в България и че политически атаки върху съдебната власт има отдавна и те са твърде чести. Това е въпрос на конкретика в този случай. Това, което тя ще установи, няма да бъде въобще изненадана. Еднакво опасно е обаче, както атаки върху председателя на Върховния касационен съд, който поради висотата на поста си и медийното внимание така става този случай известен. Е големите, с ранка, едва ли не е президент. Но еднакво опасно е и всяка атака върху всеки редови магистрат. Българските политици демонстрират от десетилетия разбирането си, че разделението на властите не е демократичен основополагащ принцип, а че това е нещо вредно от гледна точка на тяхното разбиране. И правят всичко възможно да бъде изпразен от съдържание този принцип, конституционно установен и на световно ниво също, и да направят съдебната власт все по-подчинена. Това, което се прави срещу Лозан Панов, е изключително недостойно. То е политически атаки през медиите, през медии монопол на, виждате, на, знаем всъщност, обществена тайна е на кои медии, навлизане в личен живот, говорене с прякори, унизително отношение. Когато възпитаваш в хората да имат отношение такова към съдебната власт, как да очакваме, че ще имат уважение към съдебните актове, когато разрешават техни спорове? Така че Вера Йорова ще установи очевидното. Крайно време обаче Европейската комисия да престане с политически коректния тон и да казва нещата пряко. Тъй като във всеки мониторингов доклад по механизма за сътрудничество и проверка се казват едни и същи неща, 11 години вече, напредък минимален или никакъв. И сега от това зависи. И сега отново, нали? И от това зависи влизането на България в Европейския банков съюз, да. И в ЕРМ. Не случайно бяхме поставени в чакалня преди чакалнята, за да изпълним това, което отдавна трябваше да направим. Да имаме работещи институции, върховенство на правото, за да имаме истински правова държава. Сега, съдия Лов, проблема дори, аз за това поставих този въпрос, дори не е по отношение личността на Лозан Панов. Атаките, което е особено неприятно и е отвратително, е дори към редови съдии. Искам да дам този пример, защото дори проблема във Висшия съдебен съвет за вашата колежка, макар тя не е наказателна, която... Обяснете случая, да. Обяснете случая, защото е също много отвратителен. Той стана обществено известен. Съдия постановява решение, с което признава брак между гей двойка, сключен извън България, прилага европейското право, което е задължително, и този съдия става атака в тези медии, които атакуват всъщност и Лозан Панов. Е, това са медиите на Делян Пеевски. Делян Пеевски, да, в които, за съжаление, и аз фигурирам от време на време, което не виждам защо, но и Висше съдебен съвет, което е още по-опасно. Как не виждате защо? Защото имам мнение. Да, ето това всъщност е проблема. Искат да бъдат възпитавани магистрати, които да бъдат страхливи. И когато някой ден попадне дело, което трябва да бъде решено по определен начин, страхливият магистрат, зависимия, може би ще го направи. Тоест те създават, възпроизвеждат едно такова мислене в съдебната система. Това е ужасно. И Висше съдебен съвет, вместо с цялата си правомощие, които има според закон... Да се върнем на този случай. Да. Въпросната ваша колежка, съдийката, тя не може да не узакони еднополов брак, който е приет и е постановен от една държава, членка на Европейския съюз. Да, това е така, но дори да приемем, че тя е сгрешила, има инстанционен контрол, който ще поправи някаква грешка. Не може да се влиза в лични нападки и да бъде оплюван по такъв начин съдия. Няма никой полза от това нещо. Как утре същия съдия, когато постанови акт в полза на някого, той ще има респекта да каже, ето, това е акт на съдебен състав, който уважаваме. Напротив, имаше ще... още един такъв случай. Имаше от Софийски районен съд. За какво беше друго? Съдяха имаше... Зърбасанова, която беше присъдила обезщетение от Софийски районен съд. А, да, това срещу ПИК. Те са десетки, вече почваме да ги забравяме. Ние свикнахме и нашата непоносимост към такива случаи прага се вдигна и вече нас не ни прави впечатление. Да, значи тогава проблемът е в състава на съдийската квота на Висшия съдебен съвет. Точно защото те са тези, които не трябва да притъпяват усещането си изрично към справедливостта в крайна сметка. Изрично в закона за съдебната власт е записано правомощие на Висшия съдебен съвет, че трябва да отстоява и защитава независимостта на съдебната власт. Посегателство срещу съдия с такива медийни нападки не трябва да бъде оставено без реакция. Прави впечатление, че в определени случаи реагират, когато има по-широк обществен натиск. В други случаи, при същите критерии, ако биха били приложени, те обаче не реагират. Тоест отново двоен стандарт.
недоумявам какво правят. Но няма какво да се изненадваме, да се върнем пак на генезиса на и конституирането на този орган. Той самия е политически зависим, за съжаление. По конституция така се конституира и, за съжаление, и очевидно и хората обаче, с такива качества се избрали. Съдия Лалов, някой би казал, каква ви е грижата, вижте какво става в Полша. Нали? И може би ще има право, защото България върви нататък. Може да се гледа обаче и в Румъния. Всъщност това, което обаче става в Полша, е, че има обществена реакция. Тук се случва същото. Както и в Румъния. Както и в Румъния. Тук се случва, според мен, същото, само че обществото не може все още да разбере. Не е същото, както в Полша. Нека да бъдем точни. Вижте, там има конституционни и законови промени, които предизвикаха. Тук няма нужда от конституционни промени, пак се говори отново за Европейската комисия. Какви конституционни съдии евентуално ще бъдат излъчени, отново за пазарлъци, дали ще отиде Цацаров, дали ще отиде някой председател на не знам кой районен съд. Т.е. няма нужда от промяната. Знаете ли, има една хипотеза, че тази битка за номинирането на приемник на главния прокурор Цацаров, чието мандат изтича зимата. До година обаче. В началото на 2019. Не, в края на 2019 година изтича мандат. Откъде се появи тази? Това е верно. Аз знам, защото когато мен избираха за председател на Софийски районен съд, тогава избрах и главния прокурор. Той стъпи в началото на 2013 година. Така че мандат изтича до година в края. А това, че какво ще се случи тази година в края, е обвързано с това, че изтичат мандати на няколко от членовете на Конституционния съд. И разбира се, ако сега не бъде назначен за конституционен съдия, до година ще е късно. Това е. Много важно уточнение направихте, защото явно има неточност. Когато говорих в това студио по тази тема с Иван Брегов, мисля. Да. Сега, оставаме тези, как да ги нарека, вътрешно цехови, въпреки че от тях зависи цялото общество. Зависи, вижте какво се случи, това да не пропуснем да кажем. С председателката на Софийския апелативен съд. Скандален случай, в който имаше иззети дела от съдия, който се противопоставяше на това изземване, не като мярка за помощ, тъй като, например, не се справя, тежко му е, иска да излезе в отпуск или каквото и да е друго, а при противопоставяне се взеха дела, едно от които с цена на иска 102 милиона лева, свързано с КТБ. След това тези дела бяха взети от нея, която никога не е разглеждала такова дело. Стана обществен скандал, имаше реакция на съдията Милен Василев и тези дела в крайна сметка тя се отведе и бяха преразпределени на някой друг. Но в крайна сметка бяха иззети от първоначалния съдия, на когото бяха разпределени. И реакцията на Висшия съдебен съвет, инспекторат, проверки, срокове и за да се окажа, че всичко е изтекло. В други случаи те са много дейни, много бързи, когато трябва да смачкат някой редови съдия и да му кажат, така не се прави. Съдията Даниела Дончева е избрана като заместник на Стефан Грозев на един от. Тя беше заместник на един от членовете на ВСС. И сега какво? Нищо за нея. Такива случаи обесърчават страшно много действащите магистрати. Страшно много. Ако такива случаи няма реакция остра, категорична, тази съдия трябва не само да не е председател на съд, но дали се поставя въпроса и да е въобще съдия в съдебната система. Нищо. Утре ще бъде избрана втори път, ще бъде наградена, ще видите, помнете ми думата след няколко години. И един от аргументите ще бъде, че тя не е наказвана никога. Е как да бъде наказана? Накрая имаме минута и половина, за да обясните какъв е този проблем с промяната в гражданско-процесуалния кодекс, който предвижда дела, които до сега бяха гледани в Софийския съд, най-вече по обезщетенията на пътно-транспортни произшествия, да бъдат разпределени в страната. Защото се говори за материален интерес на няколко. Някои казват 3, други казват 9 адвокатски колеги в София. Аз се боя, че не съм специалист по тая тема, но няма съмнение, че съсредоточаването на делата в София, каквото беше допреди измененията, е пагубно за натоварените съдилища, какъвто е Софийски районен съд. Изнемогва, това е една от мерките, делата да бъдат разпределени в цялата страна. Отделно от това, тази промяна ще доведе до удобство и за пострадалите, които често трябва да пътуват иначе от страната до София, за да водят делата си тук. Така че по-скоро тази мярка е добра. Лобийски интереси, противопоставяне сигурно има в такъв аспект, но при всички случаи това трябва да се случи. Софийски районен съд продължава да е изключително натоварен, изнемогва и тази мярка няма да му помогне кой знае колко, но трябва да се работи.